Отиди на изпрати.boxnow.bg или свали BoxNow приложението. BoxNow. Изпрати пратка. Никой не би си представил преди 20 години, че жените биха шофирали, че ще могат с мъжете си да отидат на концерт, че ще има концерт на Металика в Риад. Ние не може да имаме демокрация, не може да имаме либерална демокрация. Това е невъзможно. Това, което може човек да прочете в арабските форуми и медии е, че те уважават президента Тръмп заради неговата откровенност. Не го харесват поради крайната му непредвидимост. Нещо ще стане, а какво ще е? То може да е голям конфликт, може да е просто трайна промяна на демографията. Това е едно доброволно позволяване цивилизацията да бъде сринат. Аз го казвам напълно директно. Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Иван, до мен е Марио и е време за нов епизод на подкаста ни. Здравейте! Днес ще се потопим в един свят, за който всички говорят, но малцина разбират. Близкия изток. Регион, който от десетилетия определя световната политика и заема първите страници на вестниците, но въпреки това остава неразбран за повечето от нас. Терористи, нефт, религиозни фанатици, общо взето Ванка, това са стереотипните образи на Близкия изток. Основното, с което свързваме Близкия изток, определено са тези думи. Голяма заслуга за това имат медиите, но, както знаете, ние обичаме да гледаме в дълбочина. Затова имаме нужда от човек, който не само изучава Близкия изток от разстояние, но е живял там, говорил езика, стоява на една маса с хората, чието имена познаваме само от новините и то не в най-добрия смисъл, ако трябва да говорим истината. В това студио влиза поредния авторитет. Наш гост е професор доктор Симеон Евстатиев, арабист и историк, ръководител на катедра арабистика и семитология в Софийския университет. Специализирал е, забележете, в Мадрид, Берлин, Истанбул, бил е гост-професор в Пристън, а книгите му се издават от академичното издателство Брил. Да, определено сериозна визитка, но не само тя е впечатляваща, защото това, което прави професор Евстатиев, наистина различно от повечето анализатори, които виждаме, е следното. Той познава региона отвътре. Говорил е лично с Мохамед Фадлалах, смятан за духовния баща на Хизбула, стоял е на една маса с лидера на мюсюлмански брати в Египет, така че за нас е истинско удоволствие и се радваме, че ще може да проведем този разговор с такъв човек. Следващите минути ще бъдат различни от много неща, които сте гледали по темата. Обещаваме ви да не опростяваме, напротив, ще опитаме да вникнем в дълбочина. Повтарям се, но ние винаги натърсваме точно на това, че без значение колко дълъг стане един разговор в нашото студио, дали 40 минути, час и половина или 2 часа и половина, например, имаме такива епизоди, единственото важно е след края на този разговор зрителя да е разбрал проблема и да не го е разбрал просто повърхностно, но да може действително да вникне. Надяваме се този път да се получи така че приятно гледане. За нас е чест да бъдете тук, професор Евстатиев. Добре дошли. Добре заварил, благодаря за поканата. Вие сте разговаряли лично с Мохамед Фадлалах, определяни от Запада много често като терорист, като духовен баща на Хизбула, с мюсюлмански братя. Същевременно сте преподавали в Принстън. Не са ли несъвместими тези неща? И какво е чувството да видите тези хора лично? Разбира се, че не са. Едното е част от теренно изследване по съответен научен проект, а другото е част от така индивидуалното научно развитие и признание, бих казал. Така че опита с Аятолах Фадлала, самия той никога не е сочен като терорист. Той е смятан за голям духовен водач в 12-ния шиизъм. И ако искате, може да обясним за него, започвайки с това. Да, така ли, че казахме това име, да видим мащаба всъщност. Тъй като той почина в последствие през 2010 година, то имате предвид, че в 12-ния шиизъм има тази иерархия, такава иерархия в духовенството, която до голяма степен наподобява на клир, без да е в смисъла на католическата или православната църква, но наподобява първо поради наличието на иерархия, второ поради сакралността на духовния авторитет, каквато в сунизма религиозните учени, богословите, улемите, както са известни и при нас в османската епоха, нямат. Но в шиизма има такава сакрализация и там каквото каже върховния лидер, надолу по цялата верига би трябвало да има съответния ефект. И в едно и също време може да има само 2 до 3 велики атоласи, както беше Фадлалах в Ливан, Систани в Ирак,
Като знаем, Неджеф е голям център на шиитското знание и съответно, разбира се, в Иран, където 12-ния шиизъм или имамитския шиизъм, както също е известен, е официална идеология, също с съответните модерни модификации на въведени от Аятолах Хомейни. И затова толкова голям е авторитета на този лидер Фадълалах, който беше почитан от Хизбула като духовен водач. Само че, както и в тази теренна среща с него, теренна в смисъл като част от теренно проучване, това интервю с него, на което той се съгласи да отговори неговия екип на нашето запитване дали би приел. И защото сме българи, ако бяхме, казаха ни после, американци или от други западни страни, защото това беше по време на събитието около инвазията американската в Ирак, където и България също участва. И впрочем, той се изказа критично към това българско участие, но с едно така височайше разбиране, че ние сме малка страна и явно нямаме друг избор в този момент, но въпреки това, нали, това, което сме направили и смяташе, не е много хубаво. Дайте ни малко подробности. Всъщност, вие сте група учени, които се срещат с него, но и негови съветници или? Това беше мой индивидуален проект, впрочем, свързан с Института Отворено общество в Будапеща. И по тази линия, всъщност, беше част от мое проучване. Но тогава бяхме заедно с колега, който работеше в нашото посолство. Сега е посланник в друга арабска страна. Това беше първото му назначение. И той помагаше за това, тая комуникация да се осъществи. И с сегашната доцент Евстатиева, която е съпругата ми, също арабист, се занимава с арабска култура, така че просто бяхме заедно. Един неформален приятелски тогава кръг, нали, защото всички бяхме и със студенти. Тримата, ето тук неформалното винаги е много важно, впрочем, при комуникацията с, въобще бих казал, с определени мюсюлмански кръгове, не само на такова ниво. Възможно ли да се постигне високо ниво неформално с такъв човек? Разбира се, то трябва да е точно с такъв човек, трябва първо да е официално, но при неформалния разговор, какво разбирам? Например, не можеш да отидеш и с преводач да говориш на английски, няма да се получи, но когато говориш на арабски... Поначало ти го впечатляваш сигурно с този факт. Защото аз съм имал после в следващите ми проекти, включително и на Балканите, където съм имал теренни проучвания в Санджак, в Босна, в Косово. И да кажем, един по-късен мой проект, свързан с салафизма и връзките между Близкия изток и Балканите през призмата на това течение в исляма, когато заговориш с един мюсюлманин, който дори и балкански мюсюлманин, бих казал, и в България съм имал такива, мога да призная случаи, които са помаци български, но така са навлезли в тази доктрина, така владеят арабски език, учили са в арабски страни, че в един момент започваш да си говориш с тях и на арабски, което пък те забравят даже, че ти не си мюсюлманин, тъй като това ги предразполага и тук. Ние имаме безкрайно много въпроси, част от които могат да ви се сторят твърде елементарни, особено зададени към човек, преподава в Пристан, например, но истината е, че ние с Иван и целия екип вярваме, че не се говори достатъчно експертно по темата Близък изток, особено когато тя е част от актуалното медийно съдържание. Преди да ви зададем тези поредица от въпроси, искам да ви питам вие понякога като телевизионен зрител, тъй като сме забелязали, че не се бутате излишно много да присъствате в телевизията. Предполагам, това е ваше желание да, може би, осъзнат избор. Да. Но как гледате на това, че всеки се упражнява върху темата? Ами, така е, осъзнат избор поради много фактори, но все пак понякога, и аз говоря по телевизията, но само където преценя, че разбира се имам възможност или пък си заслужава да го направя, но
Смятам, че темите, които са свързани с Близкия изток, с арабския свят, с исляма, ако щете, като фактор в съвременния свят, поради цялата тази връзка с джихадистските движения и така нататък, и с миграцията, ако щете, с промяната демографската в Европа. Всички тези теми са толкова важни и наболели, че може би е нормално много хора да искат да имат експертност по тях, и някои от тях може би наистина навлизат, четейки коментари, но това е, как да кажа, друга писта, която е различна от академична. Разбира се. Да. Експертността изисква години и десетилетия, дори усилия, целенасочени. Да. И тогава пък да започнем ние от най-общия въпрос за един термин и понятие, което дори вече в тези 5 минути използвахме няколко пъти. Близък изток. Какво въобще се разбира под Близкия изток? Кои са границите му и дали това, което ние разбираме в България под Близък изток, е също, което разбират и американците, например, Middle East, където се нарича по друг начин? То е същото, просто защото американците го разбират така в наши дни. Но тук нека кажем исторически, че термина Близък изток възниква това главно по англосаксонска линия възниква. Първо е свързан с британската колониална политика, в която имаме Near East, Middle East и вече далечния изток. И тук средния изток, който на английски е Middle East, е онова, което свързва Близкия изток и Индиите. Нали? Да. Индиите. И вижте сега кой е бил тук Near East. Разбира се, ние сме били. Това сме ние, да. Това сме ние. И от тогава обаче забелязваме една водеща нишка в това наименование. Това е свят, един свят на Ориента, който е доминиран от исляма. И когато исляма няма господстваща роля, какъвто е случай с оттеглянето на Османската империя от Балканите като сила, тогава вече те стават Нова Европа. Това е наименование, което не Буш измисли. Ние се смеехме, като казваше Нова Европа, имайки предвид тогава югоизточна и източна. Тогава се говори за Нова Европа и постепенно възниква и този малко странен в началото, но днес използване бюрокрацията на Европейския съюз, термин от немски Зюд-Ост-Европа, т.е. Югоизточна Европа. И сега в Европейския съюз, нали, за да не се получи обидно балканизъм, стане като ориентализъм, се използва Югоизточна Европа. Това е едната линия. Другата е свързана с американската геополитическа мисъл от края на 19-ти, началото на 20 век и с името на големия американски историк и флотски адмирал Алфред Тайер Махеян или Меян, както някои го транскрибират. И този човек е голяма фигура въобще в американската стратегическа мисъл. Той се смята за вдъхновител на идеята за господстващото положение на американския флот. И като всеки голям мислител, той е имал и водеща идея, която мотивира действията, възгледите му. И това е идеята, че християнската цивилизация е най-важното достижение на човечеството. Тя трябва да бъде не само пазена, но и разпространена. Нейните ценности трябва да бъдат разпространени по целия свят, заради което войните, армията е много важна и от тук господството на Съединените щати като християнска сила в Световния океан. И така, нали, той каза колко е важен флота. Този човек, нали, смята също за автора на термина Middle East в американската мисъл. Разбира се, неговата идея, ще колко отдавна е Китай като една обсесия, е свързана главно с тази потенциална опасност на източната цивилизация, която е свързана с Китай. И колко е важно този флот да стигне до която най-после се случва, може би наистина. Което сега виждаме, че не е било без резон в новите геополитически реалности. Ако приемем, че термина Middle East, Близък изток към днешна дата е така западен конструкт, как гледат самите
общества от Близкия изток на това опаковане тяхно в общо название? Ще ви кажа, но нека може би само уточним, че като кажем Middle East, ние винаги разбираме в стандартния смисъл един относително компактен регион, който по-точно се предава с това съкръщение Middle East and North Africa, Близък изток и Северна Африка. Даже нашата дирекция във Външно министерство преди години се казваше БИСА, Близък изток и Северна Африка. Сега е Близък изток и Африка, тъй като нямаме много голяма дейност в Субсахарска Африка. Но по принцип това е региона и когато се каже близкоизточни изследвания, например, винаги се включва Северна Африка. И Египет е там, да кажем. Египет винаги е в Близкия изток. Да. Дори в тесния смисъл. А в широкия това включва територията от Рабат до Техеран. Така може да го запомним. И разбира се Турция, азиатска Турция, но то европейска е много малка част от територията. И да речем Турция, Иран, Израел, Кипър и основната така демографска и териториална част арабските страни, арабския свят. И това е региона на Близкия изток и Северна Африка. И вече има от 2004 фундацията Карнеги на една среща на Г8 тогава се опита да въведе един друг термин широкия Близък изток. Пак виждате как е свързано винаги с геополитика и с геокултурни даже, не само геополитически визии, защото тук се прикрепи Кавказ и Централна Азия към това, което се казва широкия Близък изток. Ако започнем от Африка, от Северна Африка и стигнем и при до всяко Кавказ. конструиране на региони имаме нещо много изкуствено. Така е днес много показателен пример с Централна Азия. Никога самите централноазиаци няма да говорят за себе си като Централна Азия, но нашата идея е да ги опаковаме в един регион, за да може да ги конципираме и съответно, когато конципираш нещо, можеш и да го управляваш. Не можеш да го управляваш без да му знаеш името. Така и с Близкия изток и Северна Африка. Винаги вървящи в пакет. Аз сега пак ви връщам към въпроса ми, защото всъщност в негови отговор може би се корени и повода да направим епизода. Как обществата от Близкия изток, независимо колко разтегливо е това понятие, гледат на това групиране в общото название Близък изток от страна на Запада? Аз бих казал, че те са свикнали с него. Даже са въвели този термин на арабски Близък изток, който буквално на арабски Среден изток, защото превежда Middle East, като впрочем в един момент близък и среден стават взаимозаменяеми в американската система. Те са свикнали с това, но знаят, че е изкуствено. Самите те имат свои автентични от класическата епоха наименования за деление и това деление чисто географски включва идеята за един център, който е Египет. В самия арабски свят Египет е в центъра и най-често е включван към Машрика, към арабския изток. И съответно това, което са днес Либия, Тунис, Алжир, Марокко, до Западна Сахара, до Мавритания, това е арабския запад. Буквално Магреб означава там, където слънцето залязва. И Машрек, там където слънцето изгрява. Това е едно такова деление. Разбира се, когато се говори за арабите, арабския полуостров винаги си е нещо различно. Буквално острова на арабите, Джазирато Араб, там където е възникнал исляма, който в крайна сметка има визията, че в един момент целият свят трябва да го приеме, за да може да се постигне целта на човечеството, именно да дойде съдния ден, исляма да е надделял. А силно исторични ли са тези общества? Движи ли ги миналото по начина, по който у нас, например, ако въобще е правилно да говорим за еднороден поглед към миналото и възприятие? Защото е наистина много разнообразен района. Разбира се, историята има ключово значение и историографската традиция. Впрочем, моята дисертация
която защитих пред тогавашния съвет по стара средновековна история и археология, беше за средновековните арабски историци. И трябва да ви кажа, че това е една от най-големите историографски традиции с много стрикно фиксирани жанрове, с огромна продукция книжовна. Някои изследователи казват, че това е най-голямата книжовна традиция в световната история, арабоезичната мюсюлманска традиция. Защо? Това има своето основание. И с аргумента, че в наши дни по-голямата част от ръкописите все още дори не са разкрити. Нямат свои научни издания. Направено е това за една основна част от тях. Но има огромен брой ръкописи. Той така и в нашия ориенталски отдел в Народната библиотека. Съжаление, и това изисква много специализиран труд и много трудно се подготвят такива кадри. И някой да ги разчита. В предишните години имаше и този проблем с финансовото обезпечаване на тия длъжности и кой ще се върши такава трудна работа за малко заплащане. В този смисъл, защо исках да кажа това е така? Защото исляма, знаете, в стандартния му, в мейнстрим исляма, сунизма, забранено е изображението. Има такъв тип неща, които отличават исляма, да кажем, от християнската цивилизация. А единственото пар екселанс легитимно изкуство е калиграфията. Това допринася до създаването на огромни калиграфски школи, до много голямата значимост на преписите. Не само на Корана и на хадисите, които са сборниците с преданията за думите, делата и красноречивото мълчание на пророка Мухамед, но и на цялата тази породена от исляма историко-религиозна книжнина. И тук историята има голямо значение, защото средоточието на целия исторически процес е това, което за нас е 7 век след Христа, историческата поява на исляма, която от гледна точка на самия ислям, един мюсюлманин винаги би се подразнил, ако му кажете, че исляма е нещо стандартно учебникарско, третата монотеистична религия. Да, хронологически е третата, но те смятат, че исляма е бил първата, по принцип в ислямската доктрина е така. Като споменахте основния ислям, с цялата условност на това понятие, какво представлява той? Имам предвид от гледна точка отново на, може би така, двата основни начина, по които Запада го вижда, или като една агресивна религия, или пък една не толкова разбрана религия от нас. Аз под основния ислям разбирам в случая мнозинството. Да. Чисто условно, тъй като 90% или 85% са сунити. Имаме около 10-15%, между 10 и 15% шиити и много малко хариджити. По принцип в исляма имаме 3 направления, които възникват в 7 век, особено след 656 година, които те не възникват реално. Тогава са събитията, които водят до формирането на сунизма, шиизма и хариджизма, но тогава стандартно се смята, че битката при Сифин, която е битка между тогавашния последен от 4-мата праведни халифи Али, който е братовчет и зет на пророка Мухамед, между него и бъдещия първи умеядски халиф Муауия ибн Аби Суфиян, който между техните войски при Сифин в днешна Сирия е тази битка 657 година. И тогава възниква първото разцепление. Отцепват се хариджитите, тъй като Али приема идеята за арбитражен съд, предложена от... Просто не ми се иска в такива подробности, тъй като ще навлезем тук в една много такава материя. Не знам дали би имало смисъл, но идеята е, че част от привържениците на Али се отделят, тъй като той проявява слабохарактерност от тяхна гледна точка и съгласява на третейски съд, т.е. на арбитражен съд, което пък води до това, че в крайна сметка Муауия
бъдещия омейядски халиф, основоположника на първата династия и установяването на династическия принцип, омейядската, която управлява от 661 до 750 с център Дамаск, надделява и така първо възникват хариджитите, защото самото им наименование е от това, че те се възправят срещу Али, който е проявил твърде компромисен подход към враговете. И съответно, онези, които остават да бъдат привърженици на Али от тук нататък, се наричат Шият Али, от тук и шиити. Т.е. партията, привържениците на Али, шиитите. Ето имаме шиити, хариджити. Хариджитите от самото начало са така известни със своя активизъм, със своя много борбен, революционен подход, бихме казали, и своя егалитаризъм краен. При тях всеки може да бъде халиф. Дори казват и, че като гроз абисински роб може да бъде халиф. Обратно, при шиитите е другата крайност. Там само наследниците на Али. Сега, и тук има различни видове шиити. Едните са само от синовете му с Фатима, която е съпруга на дъщеря на пророка, но така или иначе те сакрализират фигурата на върховния лидер, на върховния имам или халифа, и не може всеки да бъде, т.е. само от семейството на Али. А сунитите, които после се формират и доктринално, и които са мнозинството, и които са този основен ислям, като демография, като разпространение, не искам да казвам, че те са ортодоксални, защото всяко от трите направления смята за ортодоксално. Но те са смятат, че трябва да има изборност на халифа, но все пак и те налагат един ограничителен ценз такъв да бъде от племето Корейш, племето на пророка, халифа. Но всеки от племето на пророка може да бъде избран. Не от семейството. Средния вариант. Горе-долу, и така може да се каже. Че те имат така една междинна позиция, която е не сакрализира, не е сакрална, но не е изцяло общинна, е такава междинна. Ако се концентрираме само върху сунитите и шиитите, това разделение все още ли смятате, че на религиозна основа или вече е отвъд него? Вече говорим за политическо етно разделение, така за времето преводило се в нещо различно от това, което е всъщност генезиса си. Истината е, че то никога не е било чисто религиозно. Винаги е било религиозно-политическо и тези две начала в исляма няма как да ги разделим по никакъв начин. Освен условно с инструментариума на нашия европейски ум, така да кажа. Тъй като ето вижте как започва. Тук проблемът е даже първо политически. Кой ще бъде начало на ислямската общност, така наречената умма? Кой ще бъде начало на уммата? Дали Али, дали Муавия и така нататък. И тук започват всъщност така наречената фитна, която е под формата на гражданска междуособна война в ислямската общност. Иначе термин означава изкушение от разцепление, затова фитна означава и точно изкушение. Много е и в съвременния ислям този термин важен. Така че и това е първата фитна. После има и други. Но от тук вече идеала за единството на ислямската общност, единството на умата става непостижим, защото настъпва тази междуособица и те стават смъртни врагове. От тук нататък всяка от тези интелектуални, религиозно-политически традиции, сунитската, шиитската, ще развие съответните догматически постановки, чрез които извежда другите от исляма. Това е много важно, защото да направиш, да обявиш един мюсюлманин за вероотстъпник чрез не само теологическия, чрез правната процедура на такфир, обвинение в неверие, означава това да има юридически последици. Т.е. ти го обвиняваш въз основа на правната процедура за такфир, той бива изваден от исляма като вероотстъпник
и съответно върху него тегне смъртно наказание за вероотстъпничество, каквото исляма по принцип повелява. Така че тук имаме връзка между три степени, между три полета, за които ние обикновено мислим като отделни. Теологията, правото, наричано от някои царицата на ислямските науки. Нали. Исляма е легалистка религия, каквато впрочем до голяма степен е и юдаизма. Но третото, нали, нещо е политиката. И мога да ви дам един пример от нещо съвременно, за да кажем, да видим как тия неща си продължават до днес. Да кажем, в Саудитска Арабия, когато хора от Саудитска Арабия, от арабските страни, но главно от залива, отиват да водят така наречения афгански джихад в Афганистан, за да подкрепят муджахидините, после ще възникнат вече и талибаните. Тогава те са мотивирани от това, че това общество е изпаднало в състояние на неверие, то трябва да бъде върнато и прилагат, нали, процедурата по такфир, която води до това джихадистско движение и до възникването на талибаните. А шиитите, например, приравняват ли сунитите на християни? Има ли все пак отношение за общото начало? По-лошо е даже според някои от тези движения помежду им, враждата е толкова силна, че е по-добре да си християнин, отколкото да си възможно ли шиит. на битово ниво, може ли да има приятелство между сунити и шиит? На битово, разбира се, че има. Има и други процеси. Например, през 20 век, първата половина възниква едно движение за иктираб, в което означава сближаване между сунити и шиити. То е инициирано, защото в съвременната ситуация и по принцип шиитите са малцинство и ирански интелектуалци, например, водят така една инициатива, в която привличат примерно тогавашните мюсюлмански братя, които възникват 1928 в Египет като модерно движение и създават това движение за сближение между сунити и шиити, които имат общи цели, ето срещу колониалните сили, общо мюсюлманска кауза. Случва ли се някога на практика в исторически план такова обединение срещу някакъв общ враг, ако така са го приемали? Ами, така да се обединят върху ислямска основа ще е много трудно. Може да се случи на някакъв друг принцип. Да. Например, ето днес, ако приемем, че Турция би подкрепила за нещо Иран в една ситуация, която е трудно да го направи на практика, но поне на думи го прави. Да, няма да каже братския мюсюлмански народ. Не, той дори го казва. Ердоган имаше такива речи, в които говореше за имам Али, казва, нали, ние сме братя, не трябва така. Нали, той влиза в този дискурс, само че в този дискурс тук ще бъде водещо друго. Националните интереси на тия държави, защото в наши дни това е също много важно. И по някакъв начин ще трябва да се пренебрегнат тези, защото това е една огромна традиция но през всички тия столетия, в които има огромен брой съчинения, обяснения, какво трябва да направиш с шиитите, обвинявайки ги в неверие. Трудното, което ние да си представим нашия свят. Например, с Турция не е по-скоро изключение, тъй като може би Турция е една от малкото, да кажем, светски държави в региона, напълно светски, ако може така да приемем, в които исляма не е водеща държавна идеология. Ами тя не е единствената. Да, но опростявам Да, разбирам какво имате предвид, но не просто тя е светска, само че риториката на президента Ердоган и тази партия съдържа ислямски компонент.
Но той няма как възоснова на този ислямски компонент да иска сближение с шиитите. Политически интереси. Но политически може. Всъщност да кажем нещо много важно за зрителите. Ето, имат обща критика към Израел, да кажем. Едните в много голяма степен, другите, нали, като Турция в по-малка. Но все пак враждебността към Израел от страна на Турция нарасна много през последните няколко години. И това е общ факт, общ интерес. Повода да направим епизод, всъщност един разговор, който имахме с Иван, в който наш познат ни беше попитал, добре, защо държавите от Близкия изток не подкрепят Иран, като е техен съсед, всъщност държава, която граничи с тях от хилядолетия. По-скоро се вземат пасивна позиция или дори подкрепят държава, която идва отдалеч и има за цел да нападне нашия съсед. Всъщност, мисля, че в изминалите минути вие до голяма степен успяхте да обясните, че трудно сунити биха подкрепили шиити. Да, това е едното. Другото, разбира се, арабското и иранското, защото не забравяйте, че за няколко години арабите, идвайки през 7 век от пустинята, на която сасанитски Иран гледа като, нали, с пренебрежение, както и Византия, и за няколко години е превзет цялата Сасанитска империя е превзета. 2/3 от територията на Византия. Това става само след смъртта на пророка Мухамед през 632 и 656. В този период, общо взето, за няколко десетилетия е завладяна цялата Сасанитска империя. Това са стожерите на стария класическия свят. Византия, Източната Римска империя и Иран. И после има огромна така политика на арабизация. Винаги ислямизацията върви с арабизация. Тя до голяма степен и в наши дни така. Ние се шегуваме като арабисти, че в Западна Европа се чувстваш комфортно във всяко такси, във всяко място, където си обслужван от араби. Така че арабизацията, ислямизацията върви с арабизация и после има един вече период на персийски ренесанс, който отново се връща така, но той не може да... Персийския е много силна традицията на тая култура, нали, хилядолетна, и се връща на културно ниво на големите философи, мислители, не само в областта на религиозните науки. Да кажем, Авицена, ако питате за Авицена, Ибн Сина, разбира се, арабски философ, защото пише на арабски език, всичко е на арабски, няма значение толкова етническия му произход, но едни ще кажат, той е перс, или пък алфараби. Казахите днес имат университета, се казва в Алмати, се казва Алфарабия, той е, нали, един от първите арабски философи, защото пише на арабски. Тоест тогава арабски език е толкова, той и до днес е все по-важен, бих казал, но тогава нали, върви винаги в пакет. През първите 3 столетия ислямизацията означава арабизация. И въпреки, че ислям е универсална религия, в която всички етноси са на теория равнопоставени, винаги арабският етнос стои на по-високо стъпало. И това особено създава един особен комплекс в персите в Иран, тъй създава едно движение на шуубитите, на, нали, новоприелите исляма, които обаче, приемайки исляма, вместо да получат равни права, каквито на теория трябва да имат, остават в неравностойно положение спрямо арабите мюсюлмани. И от тук има си тази вражда, искам да кажа, и между арабското и персийското. Конкуренция. Ми се струва, че пропускаме един важен въпрос, като говорихме за сунитите и шиитите. Той може да изглежда очевиден, но все пак да го кажем. Къде в наши дни тази малцинствена група, все пак чисто процентно от шиитите, е с водеща роля? Освен в Иран, да. Имаме в Ливан. И има в различни страни има малцинства. Така, но никъде освен и в Иран не е мнозинство. Да, и такова мнозинство. Това да го очертаем, за да се добие представа от страна на зрителите за разпределението. Разбира се, тук има и голямо значение какъв е в момента иранския режим. Нали?
тъй като той е много идеологизиран. Това не е режим, който... Да, той е режим, в който понякога прозира персийското, националните интереси. Със сигурност е така, но все пак е силно идеологизиран и това има голямо значение. Аз не виждам как той би могъл да бъде деидеологизиран, тъй като ще изгуби легитимността си. Тогава от него няма да има смисъл и би следвало да бъде сменен. Следователно, той няма да бъде деидеологизиран в обозримо бъдеще. И това ще създава напрежение. И затова аз гледам на тая ситуация като на ситуация, в която имаме две сили. Така обикновено обяснявам последните събития, защото имаме едни сили на статуквото, които са статуквото в хубавия смисъл. Едни авторитарни режими в арабските страни от залива, в страни като Египет, Йордания, които искат нещата да вървят добре за тяхното население, икономиката да върви напред, да имат американска подкрепа и да процъфтяват. Ние виждаме, който е бил в заливните страни, знае за какво става въпрос и пък и да не е бил, може да прочете. Действително благосъстоянието нараства. Има много модерни визии за развитието на тези страни, инфраструктурни, хай-тек проекти, изкуствен интелект. Това космос в някои отношения. Това е което интересува тези арабски режими. В този смисъл на статуквото. Никой не си прави илюзия, че това ще бъде постигнато с демокрация. Няма как да стане и няма такава политическа култура и да никой не би му хрумнало, освен някои хора на Запад, които не са запознати с този регион. И силите, които искат да разтърсят статуквото и предизвиквайки хаос да създадат нов ред. Това определено са Иран и Израел. Колкото и да са различни помежду им, разбира се, като общества, държави, тъй като Иран, бидейки толкова силна държава, с такава демография, армия, идеология, използвайки това, че в очите на голяма част от населението в Близкия изток, арабското население, арабските режими изглеждат твърде много колаборационистки, настроени с Съединените щати, с Израел, виждаме Аврамовите споразумения. Използвайки това, те и влизат и в ролята на единствения истински застъпник и на палестинската кауза. И по този начин съчетават исляма вече с тези национални компоненти. И въпреки, че едните са араби, другите не са, виждаме и парадокса, че голяма част от подкрепата за Хамас, който е сунитско движение, от Иран. Ето ви и на предишния въпрос, как може да има сътрудничество, въпреки че едните са шиити. Може ситуационно, защото от гледна точка на Хамас, окей, те са шиити, ама кой друг ще ни помогне по този начин. Разбира се, те приемат тая подкрепа политически и никой не би възразил. При Хизбула вече, разбира се, е ясно, че тя е шиитско движение, в голяма степен инспирирано от Иран, но не само, защото тук ние говорим за Хизбула като прокси, но не трябва да забравяме, че то си има своя легитимност сред шиитите в Ливан и тази легитимност, то е структурирано 1982 година Хизбула, 1982 с иранска подкрепа, но съществува неформално преди това. И свързано е до голяма степен и с тази израелска окупация на Южен Ливан, която после Израел като се изтегля, вече се разгръща и Хизбула. Тоест, те изчистват едно от своя гледна точка, но се появява друго. Да. В този смисъл, как точно би станало сега, не знам. Нали? В смисъл такъв, какво биха, ако унищожат толкова много и покрай това хиляди невинни жертви, какво точно ще се случи? Нали? А за Турция и кюрдите какво може да кажете? Как виждате там въпроса? Да го обясним пак за широката аудитория. Все пак кюрдите са, ако не се лъжа, най-многобройният етнос, който няма
държава. Той не е само в Турция, нали, разбира се, но основно там. Един Да. от най-многобройните, със сигурност. Колко са като милиони? Ще ви излъжа, не мога да Приблизително, дам точна да. статистика, но не бих казал, че са по-малко от 20. Да, Може ето. да проверим. Във всеки случай са милиони и в тези три държави, колко държави? Ирак, Сирия, Да. от арабските, Турция, Иран. В Иран, доколкото знам, поне 10%. А в Турция ли са най-много? В Турция са много. Дали са повече от тези в Ирак? Няма значение точно, да. Но въпросът това са, нали? По-малко са Там в са Сирия. основно, да. И действително, това, което отличава кюрдите, чието език, култура са свързани с иранизма, така като идея, нали? Т.е. те са различни от арабите, от тюрките. Етнически. Това, което ги отличава като колективна идентичност, е видимо по-малката роля на религията в нея. Те са мюсюлмани, но някакси като голяма част от българските мюсюлмани. Така културни мюсюлмани. По-светски. В смисъл културна идентичност, но много не следват така светски са. Значи тази специфика на кюрдите, според мен, ги прави атрактивни като съюзници на някои сили, включително и, доколкото знам, Израел има така работи с кюрдите по-тясно. Според вас някога те ще имат ли собствена държава? Това е абсолютно не научен въпрос, но Да си може би разсъждаваме така, разсъждаваме, да. Хипотетично. Мога да го пожелая, но не знам за сметка на кого. И какво ще Освен прави ако Ердоган? една И какво разрушена прави? Сирия, Ирак, каквито са в момента, нали, тия страни. Само, че А те борят ли се за това всъщност? бореха се, Да. както знаем. За мен не съм последил така в детайли как се стигна до споразумението между Турция и това ПКК да прекрати дейността си. Нали? Това е интересно, обаче ви знаете с какви жестокости бяха свързани репресии срещу кюрдите. Просто Турция е безмилостна, защото това е национален интерес и Това е нямаше- най-големия въпрос, може би, за турската Да. държава. И това е, не знам дали отговорих на въпроса ви, но, Да. но в тези три, мислете за Близкия изток в този широк смисъл, който го очертахме. Стандартния Близък изток и Северна Африка, като три големи сили, в които едната винаги има едно един малко по-висок статут, и това са все пак арабите, защото това е езика на Корана, цялата книжовна класическа традиция. Така е дори в Сахел, надолу в под Северна Африка, защото там също ислямизацията върви с арабизация. До колониалната епоха изворите за, примерно, Западна Африка, всички тия страни, Мали, Нигерия, това са извори на арабски език. И, значи, като за трите езика на исляма, така да си го представим, нали, арабския с неговата водеща доктринална и концептуална роля, и големите езици също, нали, турския, османо-турската традиция и персийския, който пък е като език на поезията, културата, например, високия елит в османската епоха винаги е добре да знае арабски по религиозни съображения, но и персийски, за да може да рецитира поезия, да пише поезия. И тук има преплитане между тези три. Даже класическата ориенталистика на Западна Европа винаги предполага един език и култура да го учиш като водещ, а другите като втори език. И така и в нашата специалност. Ние това го пазим, имаме като втори език на нашите студенти, предлагаме иврит, турски, персийски. Просто защото тези неща са свързани. Това е класическата ислямска цивилизация, нали, в която после Османската империя доминира дълго, но тя не закача арабите. Арабски език винаги са на голяма почет. Преди да минем към колониалното минало на Близкия изток, защото искаме да поговорим за последствията от него и за самото но споменахте за кюрдите, че са светски народ, но преди това казахте нещо друго интересно за държавите от залива.
Аз искам да ви попитам как, да кажем, по-традиционните консервативни мюсюлмански общности гледат на това отваряне, например, на държави като Обединените арабски емирства към Запада, защото нали, сега, ако погледнем един Дубай, той си прилича една класическа капиталистическа държава, в която исляма по никакъв начин не е доминиращ. Нещо нетипично, може би, за арабския свят. Абсолютно съм съгласен. Не е типично. И е странно. Но и там има различни светове. Ако отидете в Дубай, ходили ли сте? Не. Отидете. От малкото българи останаха. Като минат събитията. И аз бях така, но миналия ноември. Фанали сте последния влак за сега. Да, и бяхме канени на една конференция, бях канен, която е по лична покана на емира на Шарджа. Шарджа е третото по значимост емирство. Нали, имаме Дубай е най-богатото, Абу Даби е столицата и то е политически най-важното, също много богато. И третото Шарджа. Но емира на Шарджа се отличава от емира на... Те са 7 емирства, които имат съвет, чрез който управляват. Президента е на Абу Даби емира, министър-председателя на Дубай. И водеща е политиката, която очертава Дубай и Абу Даби. Но все пак и другите си имат един периметър. Нали? И този човек известен с така своя относителен консерватизъм на Шарджа. Например, там е забранен алкохол навсякъде. В неговото емирство конкретно. В неговото, в Шарджа. Ние как може да си представим, също тази държава, как може да си я представим нещо като конфедерация, за да разберем, т.е. има местно законодателство. Да, точно така, тя е федеративна държава. И само, че си представете и друго. Не знам България къде може да бъде даден такъв пример, но нали, излизате от София и веднага влизате в Пловдив. Това е Дубай Шарджа. То няма... Да, няма КПП. Да. Няма нищо. То просто е един мега. Не са на 100 км един от друг на 50. Не, съвсем близо. Даже Дубай е по-далеч от Абу Даби, отколкото от Шарджа. И до там бутилките ги оставяш. Обаче трябва бутилките, нали, както казвате, да ги оставиш. Но това е едното за алкохола, нали. Акцентите са други. Даже сега имаше едни спекулации покрай войната в Иран, че Шарджа ще се отдели от емирствата, което е невъзможно. Но самата идея, че се осъжда в арабски форуми, това, нали... Ето колко по-сложен е наистина този свят. Тук в отговор на въпроса ви как се гледа, разбира се, не е еднозначно. Хората са доволни, че живота върви добре. Но също тук има едни такива неща, които трябва да си представяме по-адекватно. Например, това, че 10% от населението на емиратите са емиратци. Другите не са оттам, само че те нямат статута на мигрантите в Западна Европа, а имат много стриктни условия, никакви особени права, никой няма да им даде емиратско гражданство. Разбира се, имат си някакви медицински осигуровки. Според това, както са договорили, много жестоки условия на труд, например да бъдеш таксиметров шофьор, да хората, с които говорих от други страни, индийци, пакистанци, водят тежък живот за пари, които вече в България се изглеждат много малко. Така че сложни общества са. Освен това, тук има и борби помежду им. Борбата, например, за съперничеството между Саудитска Арабия и Обединените арабски емирства също е нещо, което трябва да се има предвид. За какво съперничат? За регионално влияние от една страна, защото и двете са много богати. Едните имат много голяма демография, много голяма... Там е Мека и Медина, Саудитска Арабия. Територията е по-голяма, колкото 2/3 Западна Европа. Нали? Огромна територия е това. С над 40 милиона население. То другите са много малки като територия, но имат много големи доходи от природните, от нефта. Така че спорят за това и спорят за политиката. Ето, виждате, Емиратите вече станаха първата страна, на която Израел даде някаква реална протекция в тези. Накрая, макар че доста пострадаха. Саудитска Арабия още не е влязла в Аврамовите споразумения и сега има дискусии в американската Белия дом, в политиката.
че ако нещата съвсем загорбеят, те как да притиснат Саудитска Арабия да встъпи в тези. Но това е много сложно, защото дори престолонаследника Мохамед бин Салман да иска да го направи, легитимността му ще пострада много от това сред населението. Все пак това са автокрации, но в тези автокрации има други механизми за легитимност. Те са свързани с идеята за този емир, нали, който е начало на държавата, който е крал в случая. Кралство. С племенни порядки. Свързано е с ислямската политическа култура, с това, че Мека и Медина са там. Са много фактори и колкото и да бъдат потискани религиозните кръгове, какъвто е случай сега с Саудитска Арабия, за която, впрочем, ние имаме много стереотипни представи. Много българи и европейци биха си представили Саудитска Арабия като някакво много консервативно общество. Истината е, че тя е много модерно общество, много бързо модернизиращо се, по-скоро, нека кажем, общество и технологично, а и иначе, но това е благодарение на умелата политика, която води Мохамед бин Салман. И това е много важно в случая. Показва, че в историята не само обективните, но и субективните фактори понякога действително имат роля, защото този лидер с умната си политика от млад всъщност доведе до реална промяна. Никой не би си представил преди 20 години, че жените биха шофирали, че ще могат с мъжете си да отидат на концерт, че ще има концерт на Металика в Риад и така нататък. Но все пак има ли граница тази модернизация? Има, разбира се, че има. Исляма смятате ли, че може да се каже, че е все пак пречка за пълна модернизация? Не бих го определил по западни критерии, като разбира се. пречка. Да, просто не трябва да прилагаме точно западния критерий. Да, то това е филтър, който всички слагаме. Да. Но нека го кажем така. Става дума за много сериозна социална либерализация. Ние не можем да имаме демокрация, не можем да имаме либерална демокрация. Това е невъзможно. Но можем да имаме социална либерализация, в която де-факто много от нещата да бъдат така, че хората да живеят нали, без онзи страх, характерен за тежките тоталитарни общества, като например Северна Корея или нали, така, няма такива арабски страни в залива, в които така се живее. Всички имат една малко или много, повече или по-малко висока степен на социална либерализация. И сега, например, Катар ще е по-консервативно от Обединените арабски емирства, но и там има същата тенденция. Кувейт. Казвате, че хващам се за това, че не може да има демокрация. И тогава се чудя защо Запада продължава да вярва, че може да оправи Близкия изток по начин, по който той разбира за правилен. Това продължаваща грешка на Запада. Мисля, че особено при президента Тръмп вече тази илюзия е загубена. Човека каза директно, че му трябва петрола, трябва му геополитическата позиция на този регион. Нали, това, което впрочем може човек да прочете в арабските форуми и медии е, че те уважават президента Тръмп заради неговата откровенност. Не го харесват поради крайната му непредвидимост. Обичат нещата да са малко по-ясни и предвидими. Но това е негов стил. Но харесват това, че през предишните мандати, предишните администрации винаги са им говорили, ето, този дискурс демократизация. Изнася демокрация. Тежко дволичие, нали? Да, всъщност е ясно какво си иска. Което е, да, точно го казвате. Нали, един от големите комплекси на хората в тези общества е лицемерието на Запада, свързано с лицемерието на Запада, което е факт. Не можем да го скрием. И в този смисъл това е много важно. Има такава социална либерализация и тя е много важен напредък. Всъщност част от една модернизация по друг начин. Нали, защото иначе би възникнал хаос. Ние виждаме една страна, когато се разклати, каквато е Либия, вследствие на американските удари при Хилари Клинтън, нали, тя беше свързана с това да се атакува Либия, да се свали режима на Кадафи и да се появи една от провалените държави, които в момента
Оттам и минава и голяма част от миграционния поток и така То нататък. казвате, една от провалените той има ли успешно? Защото той Ирак и Афганистан, Не. всяка интервенция води до едно и също. Да, от гледна точка на тези американски интервенции сте напълно прав, но имам предвид, че Мароко е в никакъв случай не е провалена държава. Е много солидна държава, чиято граница, впрочем, на юг, с африканската граница се пази толкова добре, колкото европейците могат да завиждат на тази. Това е много солидна държава и марокканската монархия е една от най-солидните държави, бих казал, в света. Въобще. Алжир също има държава, Тунис. Просто Египет да не говори. Нали? Но Либия няма и оттам вече ние получихме още повече от тези мигрантски вълни. Няколко пъти в разговора споменаваме Израел, но някакси темата минава в страни. Дали бихте приели една покана за отделен разговор, за да продължим сега по плана, който сме си набелязали, да поговорим за мястото на Израел в този арабско-персийски свят, доминиран от араби и персии, каква е динамиката всъщност между Израел и другите държави, как помежду си последните десетилетия са гледали на друга. Мога да помисля. Да, защото да не излезе, че бягаме от темата, в крайна сметка тя е актуална и важна, пък няма нещо, което да ни притеснява в нея. Казвате и хубаво, защото аз ще ви призная, че съм бягал от темата не в смисъла, че реално съм я отбягвал, но тя е тема, по която се говори трудно. По принцип, темите, свързани с Близкия изток, са много политизирани, но тази е страстно политизирана. Разбира се. И тук човек винаги е обвиняван, колкото и да иска да бъде обективен, от едната или другата активистка страна, защото има хора, които твърдо харесват това, което прави Израел през последните години, и обратно хора, които смятат, че Израел трябва просто да бъде унищожен, тъй като прави... Има и по-умерени, които смятат, че трябва да бъде просто спрян. И тук този проблем за Израел е много сложен, но да, свързан с... Бихме могли да разкажем по-подробно за това какво е и палестински, то целият... Да, разбира се, целият проблем. За евреите. И защото, вижте, Близкия изток, евреите живеят от столетия след исляма, нали? В много общества не са имали толкова лоша съдба. Ето пак да спомена Мароко. Не, че му правя реклама, но Мароко е известно с това, че там имало много евреи. После голяма част има една операция, в която отиват в Израел. Вече като създава държавата Израел. Но там има много Мароко и даже новата мароканска конституция, която ние представяхме миналата година в университета на български. С професор Близнашки организирахме едно издание на тази конституция. Там може да видите, че те говорят за хебраистичен елемент в идентичността на Мароко. Значи те, като част от националното. И е много интересно това между... Де-факто имаме национални държави със своите интереси, но имаме и нещо над тях. Едното е арабизма, арабската идентичност, другото е исляма, мюсюлманската идентичност. И тези неща понякога теглят на различни страни. Ти като национална държава си с Америка, например Египет, но като мюсюлмани си с палестинците, но имаш мирен договор с Израел, защото и така нататък. Това са много сложни такива. Трябва, нали, да си политик, държавник в тези страни. Не е лесна работа. Ако си представим, примерно, да кажем, египетския президент Сиси. Хайде да споменем Египет, защото тази година има и 100 години от дипломатическите отношения между България и Египет. От 1926. Имаме такава поредица с епизоди за отношенията между България и направихме Близкия изток. България, Не само. Ирак, България, Япония. Трябва да бъдете в крак, защото вчера имаше по БНТ даже документален филм за... Добре, заемаме се. Заемаме се. Взех ви думата, но нека тези разсъждения ги продължим в един следващ епизод, наистина посветен на арабската гледна точка към Израел, така може да го кръстиме, гледна точка на арабиста към Израел в Близкия изток. Винаги трябва всички гледни точки. Да, разбира се, да, през този филтър имам предвид да разгледаме
Израел, но да се върнем на темата, която отложихме няколко пъти, и то е за колониалното минало на Близкия изток и въобще към днешна гледна точка. Смятате ли, че конфликтите, които се случват и те хората вече живеят с тях, ако се замислим в един човешки живот, поне 4-5 войни избухват, казано логически, в Близкия изток, те се коренят всъщност в това колониално минало? Освен правите граници, които са наследството от тогава и всички ги виждаме на картата. Това е много важен въпрос. Опасявам да не отговоря шаблонно. Разбира се, че колониализма 100% със сигурност има огромно значение, но на мен ми струва, че понякога неговата роля първо е разбрана много едностранно, защото колониализма наистина не е приятно нещо. От гледна точка на репресии, на натиск върху идентичности. Ето ли в Алжир, например, който е случай на брутален френски колониализъм, защото това е департамент на Франция. Това е част от Франция, която французите си правят каквото искат. Те имат туземен кодекс, има снимки как тогавашните феминистки не са като постмодерните да слагат хиджаби. Обратно, те нареждат мюсюлманките и им свалят хиджабите публично и ги снимат. Това е вече бруталния колониализъм. И затова е толкова после тежка алжирската национална освободителна борба. Те французите направо чистка си извършват там, етническа, да. 2 милиона души, между прочим, професор Николай Генчев, български историк, Бог да го прости, има книга за алжирската революция, ходил е в архивите, ето това са, ако човек я прочете, може да види колко жертви има, именно поради ролята на колониализма. Също вижте границата на Алжир, къде отива. Надолу, що е толкова голяма? Да не мислите, че има повече население от Мароко или... Не, но просто французите са мислили, че това ще си е тяхно винаги и слагат тази черта, за която говорите, по-надолу. Разбира се, за тях е по-изгодно да е по-голяма и си слагат по-надолу тая черта. Сега са наводнени с алжирци. Мандатната система, установена след Първата световна война, Мароко и Тунис имат друг статут на протекторатите. Все пак имат до голяма степен на автономия във вътрешната политика. Само отбраната, външната политика се контролират от Франция. Има и други неща, които контролира Франция, но това не е част от нея, както Алжир. Това е много важно. Не? Така че в отговор на въпроса има такова значение колониализма като нещо, което е свързано с недоволство. Но трябва да погледнем и другата страна. Тук има и разлика между британски и френския национализъм. Знаете ли, едно от нещата, които биха ви казали хората в самия арабски свят, по което се отличава? Те казват, например, в Мароко, колегите, с които там общувахме, казват, виждаш ли сега каква е разликата? Защото в Мароко, кои са официалните езици? Арабския 100%, но кой друг? Бихте казали. Аз френски бих казал. Бихте и аз ви разбирам, само че не е. Френския не е официален, а берберския. И това е част от националния проект. Тук вече също друга интересна тема е за национализмите, как функционират тия държави и държавата нация. А в Алжир? Тъй като исляма по принцип стои много... не си пасва така добре, както християнството, да кажем, с национализма. И идентичностно. И винаги гледа да го измести. Тук е много интересно. Но берберите, за да може да се покаже националното, това са важна част от населението са берберите. Създава им се дори една писменост, която хората много не знаят, но може да видиш надписи на арабски и на берберски. Което е интересно, тъй като берберите пък имат толкова различни диалекти, че тези от Танжер няма да разберат тия в Казабланка. Те не могат да си четат. И в крайна сметка си говорят на местната дариджа, както се нарича този говоримия марокански арабски, или интелектуалците на френски. Значи, де-факто, професорите в университетите помежду си говорят на френски. Понякога. Това е езика на науката, която ползват, пишат. Нали?
за да бъдат разбрани в чужбина. И това е тук интересното. Това искам да кажа, те казват разликата между Франция и Англия е тази, че французите винаги носят културата си. Те много държат. Не виждате франкофонското движение. Сега вярвам, че английския поради други причини, Америка най-вече се говори по цял свят, но и интернет и всичко останало, но французите носят това нещо и ето то е останало в някакъв смисъл. И не винаги, нали, доколко това е, например, негативно, тоест, искам да кажа, не е само негативно, защото това е една среща с блъсък. Колониализма е среща с блъсък, в която има груба политика, има много груби, жестоки интереси на тези велики сили западни, но има и други неща. Един обмен, който в крайна сметка отваря, води до модернизация и така нататък. Нали, тук не става дума да го хвалим или да го... Да, но той е исторически факт, има своите последствия и до ден днешен. Или пък Индия. Нали, казват, възхищаваха се от някои думи на Далай Лама, нали, и казвам, ама той, понеже е завършил в Кембридж или Оксфорд, че ви излъжнали там и цитира всъщност западни философии, но ние, нали, в идеята си за нещо екзотично цитираме Далай Лама, който всъщност взел тези идеи от Западна Европа. Вижте, начинът, по който дори се разви разговора, тръгнахме през религиозните различия, които и до ден днешен за така са факт в района и винаги ще бъдат. Може би като първи разговор е много разнопосочен. Но добре обобщава. После минахме през великите сили, политиката им, наследството на колониализма, разбира се, нефта и природните богатства, които винаги стоят някъде там и объркват живота на тези държави. И това звучи като перфектната буря наистина за този регион. Прекалено много характеристики и белези, които... Много важен фактор нефта, така че не бива да го пренебрегваме. Смята ли, че е възможно едно спокойствие да се възцари там в нашия живот? Да не казваме сега, не може да говорим за след 300 години какво ще стане. Предвид факторите, които Иван изброи, наистина. Звучи като зрелопасен коктейл. Аз разбирам желанието, заниманията ми с този свят ме е превърнал по-скоро в скептик и не мисля, че така едно розово бъдеще е реалистично, но би могло да има един модус, в който ако не всички станат като Дубай, нали? Да видим дали Дубай ще се задържи като такъв, какъвто е, защото това зависи много от дали сега ще спре тая война, тъй като там това е много уязвимо. То вече се вижда. Кой е по-големия враг за този регион? Самите държави помежду си или великите сили на запад и на изток? По-голямата заплаха, нека не изпълняме думата враг, но по-голямата заплаха в дългосрочен план за съществуването им. То при тях проблема е в тези богатства, които бяха открити първата половина на 20 век, които са, как се казваше, и проклятие, и за мен за тях са проклятие най-вече. Проклятие и благословие. От една страна, знаете ли, когато основоположника на днешната Саудитска Арабия, ако поговорим пък за нея, това е също една много важна и интересна тема, защото това е третата саудитска държава, саудитско-вахабитска, съвременната. Имаме исторически от 18 век до днес 3, това е третата, която възниква 1902 на територията на днешен Кувейт от Абдел Азис ибн Сауд, основоположника, но 1932 вече придобива след съответните завоевания наименованието Кралство Саудитска Арабия. И когато отиват Арамко, откриват нефта, там има много интересни и културологично интересни неща. Например, как американците си създават свои градове, защото те си живеят онен живот, който си искат в Америка, и за да не се смесват с това население. Но все пак има обмен, отиват, носят хладилници за първи път. Нали? Арабите насядат и по цял ден чакат да прави лед, но той не може да направи, защото отварят постоянно. Нали? Това е в технологичен план. И тогава Абдел Азис ибн Сауд отива там, където вадят нефта. Нали? И то замирисва на сяра, много неприятна миризма. Казва какво е това.
И те казват, и така мирише нефта. И той казва, искам още от тая миризма. И ето, това е, нали, желание му се е сбъднало. Въпросът е, че то е нож с две острията, защото това прави региона още по-стратегически важен. Прави го важен и от гледна точка на религия и култура. Мястото на арабския свят е централно в световната история. Няма как да не е. Това е едно от най-големите преобразования, ислямските завоевания, появата на халифатите, изобщо, нали. И съответно вече демографския бум. Това са много проблемите, които вижте преди. Когато са арабските и ислямските завоевания, ние говорим за двете империи, огромни, Византия и Сасанидски Иран, които има по 20 милиона население. Не само в Кайро живеят толкова. В тази връзка сигурно сте чували клишето, че всички трябва да учим китайски заради назряващата сила от изток, но трябва ли да учим според вас арабски? Арабски е по-логично в Европа. Това иска да ви попитам. Обрисуваме перфектния коктейл, перфектната буря в Близкия изток. Обаче какво правим ние в Европа? Вие като човек, който много добре познава тези хора, тяхната култура, идвайки тук тя в Европа, вие познавате и нашата. Какво се случва? Защото ние в момента живеем в това време. Няколко десетилетия вече промениха коренно нещата и тепърва ще живеем в това. От ние има преди основно и Западна Европа, но там тази промяна вече е факт. До какво ще доведе? Няма да е лесно това, което предстои, така бих говорил. И то може би ще доведе до социални конфликти в един момент, тъй като те вече са на лице до известна степен. Има места, на които местното население, да кажем германци, такива познавам, даже колеги, един професор от Гьотинген, то ни показваше как просто се изнасят германците от едното място, защото там става компактно. Живеят араби, турци. Това променя демографията. Така да ви питам Разбира се, тогава... до един момент то е интересно за западните хора, как да кажа, но от този момент нататък пък може би ще видят, че твърде големи са различията. Нали? Аз мисля, че вече всички го виждаме и в Европа в крайна сметка има назряващи партии, които до скоро се наричаха крайно десни. Вижте до къде се стигна наскоро. То отдавна върви в Обединените арабски емирства това като дискусия. Има такива изказвания, но сега беше вече взето и решение на правителството в Абу Даби да не финансират. Те не могат да забранят на своите граждани, понеже там, това важи и за Саудитска Арабия и другите заливни страни. Ако си гражданин пълноправен на тези страни, имаш право, ако се разболееш, в която искаш болница на света, да се лекуваш, да учиш където искаш. Стига да те приемат, финансира го държавата. И в този смисъл много от емираците учиха в Великобритания. Нормално е, там са едни от най-добрите университети, но те вече спряха. Заради радикален ислям. Да, защото поради опасност от радикализация, тъй като мюсюлмански братя са много активни и това не е лъжа. Но вие сте стояли на маса с тях. Да, но това е като част от теренно изследване и то в Египет. Теренното изследване успокоява нещата. Обратим ли процеса за една Франция или една Германия? Защото тук трябва да се радваме къде живеем в момента. Да, казвам го, защото всяко... Ама аз и за Великобритания би ги питал, защото там случаите на насилие, убийство по улицата, сега то не е само, изобщо не говорим араби, не говорим и мюсюлмани, говорим за... Това въпрос, нали, не е за милиона ми, ако може да отговоря на него, ще я да го обоснова и сигурно да спечела. Нямаше да имаше и кой да ви чуе, защото аз съм сигурен, че има и разумни гласове от академичните среди, но кой знае дали са достатъчно чути от хората, които взимат решения. Един наш приятел, професор от Холандия, като им бяхме на гости преди няколко години, така често си говорим. Те са от по-старото поколение. Той е пенсионер, съпругата му е художник и
човек, който е, може да си го представите, идеалния западен либерален човек, който алтруист, помага на всякакви общности, които наоколо виждат, че имат нужда от помощ, например мигранти, възрастни хора и така нататък. И имаше един период, в който се занимаваше с това да обучава на език и да помага на сирийски. Това беше, нали, бежанци. Голямата вълна, която беше, да. Тя много се чудеше как това ще стане. В смисъл, като вижда, например, как баща и братята и дават тя да се възползва от правата, които трябва да има в Холандия, от гледна точка на тази холандка. И нали, така е озадачено. И аз пошегувах, че нали, отдавна им казваме, че така ще стане, но за кой гласувате? За зелените. Казва, да. Добре. Да, т.е. те не осъзнават със сигурност, нали, това според мен от... И така се шегувахме, но това, което в отговор на въпроса ви разказвам целият контекст, защото и тя ме погледна и каза something will happen. Това е и моят отговор. Нещо ще стане. А какво ще е? То може да е голям конфликт, може да е просто трайна промяна на демографията и превръщането на Западна Европа в онова, в което в крайна сметка не забравяйте, че най-цивилизованата част е била в Близкия изток от Стария свят. Така е, но... Преди 20 века. Но фундаментална промяна на демографията без конфликт не смятам, че е възможно да се случи. То е историята. Да, затова казвам, че конфликта и понякога, понеже говорихте за Израел, аз съм казвал, макар и в по-тесен кръг, когато говорим с колеги, студенти и дискутираме, че според мен е онова, което не осъзнават някои западни коментатори, може би политици, включително и критикувайки Израел, много случаи основателно в наши дни, е, че в голяма степен това, което предстои в Западна Европа и израелизация на някои общества. И по това разбирам невъзможност да се живее заедно, стени и взаимни конфликти, които имат кървав характер. И все пак чисто хипотетично вярвате ли в тази антиутопия, че ще живеем разделени в стени в рамките на една държава или един град поради тези огромни културни различия? Да, не е сигурно, че ще бъде така. Да, но... И вижте, погледнете пак на какво хубаво място живеем. А според вас всъщност ние имунизирани ли сме срещу това? Нашия опит за съжителство. В същото време, вижте, тук това не означава, че тези хора не бива да бъдат допускани. Че... това е напълно ясно за всички. Тук става политиката, която в баланса между сигурността, правата, уважението към другия, отива в такава... Затова отговорих отдеве така и за колониализма, защото в един момент ние слушаме президента Макрон, нали, постоянно си посипва главата, виж някои от действията му всъщност са си неоколониалистки. Нали. Само, че дискурсът е такъв и това води до невъзможност да има критика. Наскоро с един колега от Норвегия обсъждах, той професор и много се е занимавал с не само с международни отношения, но и с тези проблеми на сигурността, които се отнасят и до миграцията. И той ми каза, че ако има нещо по-успешно в Норвегия, в сравнение, да речем, с Швеция, а то според него има и аз така също смятам, е, че не, че няма и там мигранти, има, но там, казва, при нас никога не е имало толкова криво разбрана политическа коректност. Толкова криво разбрана. Нали, че за най-малкото да бъдеш обвинен, че си расист, това казва в Норвегия не е било така. И, то ставаше въпрос, защото моето впечатление на хора, които съм чел, на текстове, които съм чел от норвежки изследователи на исляма, Близкия изток, и нали, са ми правили впечатление, че няма винаги има един такъв дисклеймър тип неща, нали, които по съвременна тематика се казват, за да може да си напишеш другото. На малко както в късния социализъм, нали, се шегуваше моя професор Йордан Пеев, че
Нали, като си кажеш предговора Маркс и Ленин, после си пиши каквото искаш. И тук е така, но при норвежците, нали, Маркс и Ленин ги няма задължително, освен ако хората не решат, нали, но това явно отличава, значи, докато не паднат тези маски и въпроса не се анализира откровенно. Нали, аз мисля, че Западна Европа на този етап с тези лидери е далеч от това. Далече, нали? Трябва да е момента, в който може да си представим, да кажем, председателя на Европейската комисия да говори по този проблем. Нали? Знаем колко далече е това. Да, то проблем е, че те не просто трябва да говорят, те взимат решенията. Да, това, че ние тук си го говорим или че алтернатива за Германия и още някои партии в Европа говорят, не значи, че държавите са готови за това нещо. И е политика. Може да изглежда, защото в историята това е хубавото. Нали? Един от любимите ми автори, изследователи, историци на Близкия изток и исляма, Майкъл Кук от Принстънския университет, който обичам да цитирам за това, нали, когато го питат да каже какво ще стане, и той каза: моят университет ми плаща там доста добре за това да изучавам миналото и в най-добрия случай настоящето, не да пророкувам за бъдещето. Той искам да кажа, ние сме песимисти, защото имаме основания за това, но пък знае ли човек, както казваше тази холандка, която цитирах, нещо ще стане, но какво е? Защото демографията също знаем, че е един от най-несигурните неща. Тя много варира в историята и ние не знаем точно какво стане наистина. Но както изглеждат нещата, при тази политика те не са много оптимистични. И те се случват много бързо. Много тук бързо. Говорим за 5 разлика с преди много бързо, 15 години. Един германски режисьор ми казва, нали, добре, и тук имате 10%. Разбира се, 10% мюсюлмани, в които 5 века по най-различни модуси и пропорции. Пропорцията не е била такава след освобождението, след Третата българска държава. Става такава. И по много причини, които са отделна тема. Така че за 50 години, от които последните 20 са, нали, 25, имаш огромен процент. В Германия мюсюлмани е имало в средата на 20 век, да кажем 100. Казвам го така. Да. Те се знаят кои са. Да. В Германия. Днес имаш трансформирани в Берлин цели квартали. Нали? Аз имах възможността да живея 1 година, да работя в Берлин. И по принцип обичам Германия, защото съм завършил немска гимназия, освен всичко друго. И така виждам, промяната е огромна. Цели квартали, Кройцберг, Нойкьон. И мои колеги там, които защитават тази идея за мултикултурно общество, обаче в същото време виждаме, че те се преместват от тия квартали. И казваш, защо идваш да живееш в Шарлотенбург? Стой си в Нойкьон. Но интересно е, че защитават, но виждате ли някаква промяна, която да се случва буквално в последните 1 или 2 години? Например, в мнението на някои хора, които твърдо са защитавали подобна промяна, и това, че сега виждат, че малко се изпускат нещата. Когато вървиш срещу реалността, е така, нали? Аз разбирам доброто желание. Обаче, да бъдем... Много от тези хора си представят мултикултурализма свързан с танци, хубава храна, както казваше един наш политик, дюнерите. На всеки е от дюнерите. Дюнерите, които, впрочем, съм чел, че са измислени от британец, но ето ви, това е ориентализъм. Това е хубавото на колониализма, може да кажем. Да, въпрос е това всичко е хубаво, нали, но не е сериозно, да. Но другото е, ето как ще съвместиш тия ценности. Това е фундаменталният въпрос. И човек, който ги знае, трябва да даде отговор възможно. Впрочем, аз би ви казал, че също не харесвам идеята за сблъсък на цивилизациите, не защото сблъсък няма, а защото това не е точно на цивилизациите. Нали? Ако приемем, че в културите, тези велики култури, защото арабо-мюсюлманската цивилизация е велика цивилизация, европейската също, западна. И техните, хората на едно ниво винаги биха могли да се разбират, да имат някакви
нали, в един висококултурен пласт. Да постигнат някаква комуникация. Но ценностите, които стоят в основата на колективните идентичности, когато са толкова различни, нали, ти в едно мултикултурно общество шизофренно ще се раздвоиш на кой да угодиш, на сикха, който носи кама и може да нападне някой там, където е забранено. Това е случило от Великобритания. Да. От Или Белфаст беше. на мюсюлманина, който има правото да критикува демокрацията по начин, по който ти бил осъдил някой роден англичанин от Англия за това, но него го оставя, защото е част от свободата на словото, или пък шерията, който допускаш в Великобритания да касае, например, наследствени въпроси. А според шерията жената получава 2 пъти по-малко от брат си наследство, защото е така в Корана и хадисите. Но вие го знаете това. Знаете различията. Мисъл, получава се един двоен стандарт. Не, всъщност този пример, според мен, който дадохте, то е когато починиш светско държавно законодателство на някакви религиозни различия, как ще е забранено да носиш кама по принцип, но ти можеш, защото е ритуална кама, нали? Това е абсурд някакъв. Знаете, пък в Израел ултраортодоксалните евреи са освободени от военна служба. Сега искат да ги... Винаги са много сложни тия въпроси. И тук проблема е какви условия, как как европейските общества поставят, на каква принципна основа поставят нещата. Защото, вижте, в Обединените арабски места, ви казах, 90% не са емираци. Ма те няма и да бъдат. Те си имат нужда от гастарбайтери, от хора. И има достатъчно желаящи да изкарат пари. Много по-малки ви казах, отколкото в България вече. Те парите в България изгубиха смисъл си, значението си. Много трудно да се прецени, като влезеш в магазина. Не, имам предвид, че разбрах по-малко пари индийците работят като таксиметрови шофьори в България, отколкото нашите таксиметрови шофьори взимат. И нашите живеят много по-добре. И така, значи, не казвам, че трябва да стане като в Емиратите, но сигурно има начин да не е и като в Западна Европа, защото разбирам необходимостта с оглед и на демографията да има работна ръка. Но това може да стане сигурно много други начини, а не така с отворени граници, което е странно. Нали? Не може Мароко да има перфектна защита на южната си граница, а Европа да няма, някакси странно е. За съжаление, този разговор е трябвало да бъде воден 2002-2003 година, може би, когато и демографските проблеми вече са били факт в Европа и да се решат нещата по по-различен начин, защото виждаме просто какво се случва в европейските столици днес. Да, това е едно доброволно позволяване на цивилизацията да бъде сринат. Аз го казвам напълно директно. Лично за мен, нали, величието на европейската цивилизация в последните 10 века, тотална доминация на света, абсолютно доброволно ще бъде заличено от самата европейска цивилизация, но това са парадоксите на историята. Не можем да така прогнозираме какво ще стане в Европа, точно в Западна Европа. А пък ние, хората, искаме най-вече от историците това да правите на база мъдростта, която сте трували толкова години. Вярваме, че вие сте единствените, които сте способни на футурология. Което е парадоксално, нали? Защото не би трябвало да гледате в бъдещето, но разчитаме на вас. Спекулацията е толкова голяма, че не мисля. Как беше отговорил вашия колега? Нали? Плащат, за да се гледаме в миналото и евентуално настоящето. Университета ми плаща да изучавам миналото и в най-добрия случай настоящето, но не и да пророкувам за бъдеще. Професор Евстатиев, винаги удоволствие, когато имаме възможност да говорим с ерудиран, подготвен човек като вас, човек с такъв академичен бекграунд и разбира се и от разговора останах впечатление, изключително балансиран, трезвен и добронамерен събеседник, така че поканата е отворена за следващото гостуване, затова правя това резюме. Ми беше много приятно. Искал да кажа така накрая, ако позволите, че виждайки какво правите, с какво се занимавате, мисля, че наистина запълвате една празнина в нуждата на българската аудитория да чува различни гледни точки по един начин, който
изисква подготовка от ваша страна, издателската дейност, която имате. Така че аз, запознавайки се с вашата дейност, бих я подкрепил всячески. Благодаря, казахте и датска дейност. Ние бяхме неучтиви, не ви питахме за вашите книги. Може ли сега да представите само с няколко сигурност думи? зрителите Аз съм донесъл 3 неща на български. Това е едно старо нещо, Ислямът кратък справочник. Добре, Да, аз след този разговор да. ще имам нужда, тъй като някои неща ги чух за първи път. Те са и трите на издателство Изток-Запад. Религия и политика в арабския свят, Исляма в обществото. Да. Една монография от 2012, която все още се продава. И тази по-дебела книга от 660 страници за салафизма в Близкия изток. Само и границите. обърнете да видят Да обърна, зрителите. Ето е. съм, Салафизма в че- Близкия изток и границите на вярата. Тези от вас, които гледат и в момента, са останали тук най-вече заради професор Евстатиев, защото той е един прекрасен събеседник. Сигурен съм, че и силно написане не отстъпва, така че книгите може да ги намерите и сами. Студентите ви са късметли, казвам, защото познаваме част от тях лично. Да, но така смятат и те. Да, ами така И смятам, се положителни оказва, ефекти да. върху тях. Така че отново благодаря и ви очакваме отново до нови срещи. До нови срещи, уважаеми зрители.